أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Днес аз за Хазрат Умар бин Хатаб رضی اللہ تعالیٰ عنہ, нека Бог да е доволен от него, за него ще разказвам отношение на Хазрат Умар племе Бану Ади Кааб бин Дуй беше с това племе. Баща му Хатаб бин Хулейд беше, майка му казват Хантума бинте Хашим беше, и така майка беше сестра от чичу на Абу Джахъл. Антана бинте Шаб беше името на майка, така тя става сестра на Абу Джахъл. Но тази традиция за сестра не потвърдят. Умар каза, който казва, че беше сестра на Абу Джахъл, че той греши, ако така беше. Ако Абу Джахъл на Харис двама, тия беше сестра, тия беше дъщеря на чичо им, баща и беше Хашим. Историята на Умар, кога е роден, различни традиции има и година е различен. В една традиция пише и голямата битка Фуджар преди 4 години беше роден. На друго място пише, че голямата война Фуджар 4 години след тази война, битката Фуджар, за това казват, тази война беше в месец, когато забранено е да воюват и който е много голям грех. Беше 4 степени. 4 степен казват Аль-Фуджар Аль-Азъм и голямата война Фуджар. Аль-Фуджар Аль-Азъм Аль-Ахър, последния голямата битка. Курайш и Бану Канана беше между тях. В друга традиция има друга. Аз умър 13 години след Амул Фил се роди. Амал Фил 570 хиджри и след 13 години. Хазрат Умар 583 година, някои казват 690 той приел Ислама и него той беше 26 годишен. Като след Мусия, ако тогава Умар беше 26 годишен, тогава той се роди в 590 година. Четвърта традиция, аз умър, тогава се роди, когато пророк Сърсен беше 21 годишен. Те са различните мнения. И 21 или 26 години казват, когато той е при Исляма,
кратко име на Тумар, Абу Гас беше. Хазрат ибн Аббас каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям в деня на Бадър каза на своите последователи, я знаех, че Бану Хашим и другите хора с курайшите не искайки дойдоха, те не искат да воюват с нас, ако някой се срещна с човека на Бану Хашим, да не го убивате, и Абу Бактри да срещне, да не убивате на него. И на Бас бин Абдул Муталиб, който беше чичу на пророк, да се среща с него, той да не убива над него, защото тези хора не искайки дойдоха с курайшите. Хазрат ибн Аббас каза, че Хазрат Абу Узайфа бин Утба каза, че ние на синове, бащите и на роднини да биваме и да изоставим на Аббас, кален са имат на Бога, ако аз се шестрени на Аббас, аз ще убивам на него. Той каза, тази новина пристигна до пророка, салалалалалалалам, салал. Той каза на Хазрат Умар бин Хатаб, о Абу Хафс, Асумар каза, че кален са имат на Бога. Първия ден беше, когато пророк салалалалам каза, че Абу Хафс каза на мен, на кратко име, дали ще удариш на лицето на чичу на пророк салалалам. Тумар каза, позрен, че позволете на мен, който така каза, ще убивам него. Абу Узайфа е лицемер. Ато Узайфа казваше, че заради тези думи, които казах, аз нямах спокойствие и винаги се имах страх. Освен това, че да стана мъченик. И ето в битката имама, той стана мъченик. Аз Айша каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям на Хазрат Умар даде име Фарук. Тази титла защо е дадена? Има в традиция. Хазрат ибн Аббас каза, че аз питах Хазрат Умар, че как дадоха името Лък Фарук на него, че Хазрат Хамза преди три дни той при исляма, а в отидокъм джимията харам, Абу Джахил, посувайки на пророка съсъм минава там, Хазрат Хамза каквото вършил, той каза сярата сручка, когато Хазрат Хамза Зраил, вземайки своя лък, отиде в хан Каба, и Абу Джахил като седеше в малко събрание, той стана на неговата глава и гледа с ядосвайки на него, Абу Джахил гледа, че той е ядосен. Той каза, Абу Мара, това е кратко име на Хазрат Хамза. Дали какво стана? Хазрат Хамза взе лък и на удари на неговото лице, така излиза кръв и курайшите така правиха мир двама. Хазрат Умар каза тази случка, така стана, както аз гледах. След третия ден аз излязох навън по пътя Бану Махзум. Един човек се срещна с мен. Аз питах, дали си изоставяйки религията си? Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям вярваше в неговата вера. Той каза, че ако аз върших, какво стана това? Той също прави, на когото ти имаш повече право. Аз му казах, кой е този? Аз му каза, той каза, твоя сестра и зет. Когато отидох в къщата на сестра и гледах, че вратата е затворена и слушах, че някакви неща четат. Отвориха врата за мен. Аз влязох вътре и казах, че какво вие четохте? Какво аз слушах? Те казаха, какво си слушал? И така говорихме с един дом. Аз взех глава на зета си и ударих. И той имаше рана. Моята сестра стана. Тя взе на моята глава и каза, че
че ти не желаеш ние да станем мюсюлмани. В друга традиция и пише така, че сестра също стана ранена. Хазрат Умар каза, когато гледах кръв на зета си и сестра също, аз се срамувах. Я седнах, ние каза, че покажете тази книга. Моя сестра каза, че само чистите хора могат да докосват тази книга. Ако истина казват, отива и да се измиеш, да се капиш. Аз се капих и седнах. Те дадоха тази книга на мен. Там пишеше Бисмиллахи Рахмани Рахим. Аз казах, тези имена са много хубави. И след това, Таха, от тук този стих Лаул Асмаул Хусна беше стихове от 2 до 9 стихов. Аз имах много уважение към тези думи в сърцето си. Аз казах, че курайшите избягат това, аз приех исляма. И аз казах, къде е пророк саллалаху алейхи ва салам? Сестра ми каза, че той е в къщата на Аркам. Отидох там и тропих вратата. Последователи се събраха. Замза каза, какво стана с вас? Те каза, че умър. Замза каза, дали е умър? Отворите вратата за него. Той стои навън. Ако той е с добро намерение дошъл, ние ще приемаме него. Ако той е дошъл с лошо намерение, ние биваме на него. Тези неща пророк сър съм слушал, той излязъл навън. Аз тумър рецитирал ашхаду алла ила илля алла калима и всички да последовали с висок глас казаха Аллаху акбар. И макейс се слушиха. Аз казах, че моя пророк, дали ние не сме на правия път? На пророка казах, че моя пророк, не сме на правия път? Той каза, да, ние сме. Значи, защо ние се скриваме на религията си? След това, ние излязохме от тук там, в една линия аз бях и в другата линия та Хамза беше. Докато ние пристигнем в джамията Харам, курайшите гледаха на мен и на Хамза и те такава болка имаха преди. Те нямаха такава болка. В този ден пророк Сърсърн на моето име Фарук даде. Те ислам имаше помощ. Имаше разлика между истина и лъжа. Абу Аюб Муса каза, Набия Крим Сърсърн каза, наистина Бог, наистина сложи на езика на сърцето на Умар, защото е Фарук, защото Бог прави разлика чрез него между истина и лъжа. Хазрат Умар беше висок и имаше твърдо тяло. Той нямаше коса, беше черен. Червен беше и негото свят беше много хубав. И преди исляма неговите навици, които бяха, така пише, че яздеше на коне и реслинг правеше. В указа всяка година той правеше и той побеждаваше. Той отиваше с камилите на баща си преди исляма. Когато пророк Салесърсън, пророк Самсън е пророк, само 17 хора бяха в курайшите, които написаха, знаеха да напишат. Аз Умар учил в това време четене и писане. Аз Умар беше от великите хора на курайшите преди исляма. От курайшите той беше посланик и беше навик на курайшите, когато или на между тях имаше война.
те като посланик изпратиха на Умар. Когато към Хабша някои мусулмани приселиха, тогава кои знаеха на Умар, гледаха и те приселват. Умар не беше мусулманин, той беше много строг, но той показал, че той имаше, той плачеше. Абдулла бин Асма каза, че кълен се имат на Бога. Когато към Хабша приселихме, има мъж Амар бин Рабия, оти не беше там. Потовавме, Умар бин Хатаб дойде и стоих и до мен. Той не беше мусулманин и ние имахме много проблеми от него. Тя каза, той каза на мен, о, ми Абдулла, че вие пътувате някъде. Тя каза, аз казах, да, кълня се името на Бога, наистина ще отиваме в земята на Бога. Ние отиваме някъде, ще гледаме къде ще отиваме. Вие много проблеми дадохте на нас. И много жестоки бяхте с нас. Докато тога, че Бог дава на нас съпасение. Умар бин Хатаб каза, нека Бог да е с вас. Абдулла каза, че гледах, че той плачеше. Преди това не гледах. След това той отиде. Аз мисля, че той беше тъжен за нашето преселване, когато Умар бин Рабия дойде от работата си. Аз му казах, че Абдулла, дано ти да гледаш положението на Умар и да гледаш болка за нас. Умар бин Рабия каза, дали ти и надяваш, че той стане мусулманин? Той тя каза, да, аз имам надежда. Умар бин Рабия каза, той няма да приеслима никога. На когото ти гледаш, той няма да приеслима никога. Докато, че магаре на Хатаб ще стане мусулман. Гледахме, че Умар беше много строг враг на ислама. Умар бин Абдулла отчаваше толкова строг враг. Как може да приеслима? Муслима от разрията също каза тази случка в своите думи, в своя начин. Аз Умар беше много голям враг на ислама, но той имаше духовността. Въпреки, че той много ядосваше, въпреки, че той и на пророк салам и негото последвали, той даваше болка и проблеми, той имаше духовността. Когато към Хабша първото преселване беше, мусулманите преди фаджр молитва приготвяха да отиват от Мека, че да не спят, да ги спират неверниците, да им да не ги дадат болка. В Мека беше традиция през нощта някои главите през нощта отидоха в града, да не някои крадат, те в улиците гледаха. И така Хазрат Умар през нощта минаваше, така той гледал на едно място, че цялата имущество на къща сложиха на едно място. Една сахабия беше там и Хазрат Умар имаше връзка с мъжа и тия каза на тази жена, последователка, какво е това? Аз мисля, че вие отивате на дълго пътуване. Мъж не беше там. Ако щеше той да е там, може би, че за болките на неверниците, слушайки, той да казва някак друго, дали да отиваме или не отиваме, или къде да близо да отиваме. Муслима отказа, че една не мисли тока. И ако тия говори истина, тази последвалка каза, ние изоставаме Мека.
каза, ти изоставиш Мека? Тия каза, да, ние изоставаме Мека. Питали, защо изоставяте Мека? Тия отговорила, Умар, ние за това изоставим Мека, че ти и твоите братия не искате ние да живем тук. И ние нямаме свобода да служим пред един Бог. Затова оставяйки тази страна, отиваме на друго място. Въпреки това, Умар беше големия враг на исляма, въпреки това, че той винаги беше готов да бива на мусулманите през нощта, слушайки този отговор, тази последователка, ние изоставим тази държава, че ти и твоите братия не искате ние да живеем тук и не позволявате на нас ние да служим пред един Бог. Аз Умар гледа на друго място и зовейки името на Иказа, отивайте, нека Бог да е с вас. Аз Умар имаше такави чувства, че той мисли, че ако няма да се обръщам на друга страна, аз ще плача. И дойде мъж на тази просрътка. Той знаеше, че Умар е враг на муслима, когато той гледа, че да не спират нашето пътуване. Той пита жена си, той защо дойде така? Тя каза, така той дойде. Той пита, че къде пътувате? Да не той прави нещо лошо с нас? Там ири, аз Умар отиде там, преди той да приближава до жена си. Така, да не прави нещо лошо с нас. Последователка каза, че о, синът на чичо ми. Жените казаха на мъжа си, синът на чичо си, ти така казваш, той да направи нещо лошо. Аз мисля, че той ще стане някой ден мусулманин. Защото когато казах Умар, ние ще заставим Мека, че вие не позволявате нас ние да се молим пред един Бог. Той се обръща на друго и каза, че нека Бог да е с вас. Той плачеше, аз мисля, че той имаше сълзи в очите си и той ще стане мусулман някой ден. Аз Умар да при исляма, пророк със много се моли за това. В традиция пише, аз Умар, аз Ибн Умар каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, нека Бог от Абу Джахил и Умар бин Хаттаб, на когото Бог е обича да даде уважение на ислама, че Бог харесваше повече на Умар. Хазрат ибн Умар каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о Бог, със Умар бин Хаттаб помагай на религията си. Аз Айша рази Аллаху таала анха каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о Бог, особено чрез Умар бин Хаттаб да й помаги на ислама. Аз Умар, когато при ислама преди един ден, аз Умар пророк саллалаху алейхи ва саллям се молил така, но Бог от двама, на когото ти хресваш, помагай на исляма. Умар бин Хаттаб, бин Хаттаб или Амар бин Хишам. Умар бин Хаттаб, Амар ибн Хишам. Или Умар бин Хаттаб, или Амар бин Хишам. Когато Умар при исляма, аз Джибраил дойде
и каза, че о Мухаммад, и от небето шестства се радват, когато Умар приесли Ама. В това Турхубра пише, за Умар приесли Ама. Повече така пише, че Умар бин Хаттаб, Зулхаджа, шест нави приесли Ама. И с различните събития пишат в книгите на традиция. Една традиция, която е преслема, Сирате Харбия пише книга. Ен Пабу Джахел каза на хора, о хората на курашите, Мухаммад салалаху алейхи ва салам и посува на вашите идеоли и казвате, че ви нямате разум за вашите големи хора, че те ще отиват в ада. Затова зовя, се зове онзи човек, който убива на Мухаммад салалаху алейхи ва салам, то и червени и черни и камили ще му дам и 100 окия сребро ще дам и една окия 40 дирхам и 126 грам беше голям пари беше сума беше по това време окия 126 грам, то е много голям. Като награда, той каза, ще даде. В една традиция пише, така пише, който ще бива на Мухаммад салалаху алейхи ва салам, толкова сребро и толкова злато и мушк и толкова скъпоценни дрехи и други нещата той ще даде. Слушай, като аз Умар каза, аз ще вземам тази награда. Когато най-сина Умар, ти ще вземеш тази награда. След това Умар прави договор. Аз Умар каза, че вземайки сабия в нарамото си, търсих на пророка Сърсър по пътя, където колиха едно огне и слушах звука на от Ели Дариш беше името. Някой каза, с ясни думи каза и да свидетелстваме, че няма друг Бог освен Аллах, че Мухаммад салалаху алейхи ва салам е пророк на Бога. Тумар каза, аз казах себе си, то е към мен показва, ако тази традиция е в сирата Рубия пише истина, това беше в... Той гледал едно видение или той слушал звук, глас. Трета традиция за приемане на ислама на Умар. Умар каза, един ден в Харам отидох да се обиколя на Каба, пророк Сърсърм стоики се молеше. Когато се молеше, от шам той се обръщате на камене Бетул Мактас, че Каба беше между Бетул Мактас, неговата молитва, Хаджри Асвад, и между Рукне Ямани беше. Рукне Ямани. И на като Яман има тази страна, освен това Бетул Мактас не беше направо. Аз Умар каза, когато аз гледах на пророка Сърсърм, аз мислех тази нощ, аз ще слушам на думите на Мухаммад, той какво казва. След това мисля, че ако приближавам, то е аз от към Аджерисфа отидох и без дреха на Хана Каба, там се бавно-бавно вървих. Пророк салалаху алейхи ва салам се молеше. Пророк салалаху алейхи ва салам и рецитира главата Рахман. Аз стоих пред пророка салалаху алейхи ва салам, на къде той се обръщаше. Между него и мен нямаше дрехата на Каба. Когато слушах Курана, моето сърце умеква и аз плачех.
и ислам влиза в мен. И там стоих аз, докато пророк свърши молитвата си и отиде от там. Аз вървих след него. Пророк слушал звука на моите и той разбрал мен. Пророк мисля, че аз искам дойдох да дадам болка на вас. Пророк свидетел казал, че о, ибн Хатаб, пезет нощта за сто си дошел. Аз казах на Бога и на него пророк, и каквото дойде от небето, вярвам в това. Четвърта традиция, така пишет, една нощ, Астумар каза, сестра ми, че имаше болка да се роди дете, аз се излязох къща и се моляки, се отиде към Каба, тогава пророк съм дойде и до Хаджри Асвад, колкото Бог искал, той се моли и след това се върнал. Тогава аз слушах такъв думи, които не слушах пред това, когато пророк съм излязъл там. Аз след него отидох. Пророк съм питал, кой е? Аз тук говорил, че умър съм. Той каза, че умър. Че ти не заставиш на деня или нещо нощ. И аз се имах страх да не... Той са да моли веднага каза, ашаду ла илаха илля Аллах, иннака расулуллах, свидетелствам, че няма друг Бог, освен Аллах. И наистина, вие сте пророк на Бога. Тогава той каза на мен, че умър. Дали? Ти иска да скриваш своя ислам? Аз казах, не. Каля се името на Бога, който ви изпрати с истинската религия. Аз никога, аз се зове на исляма си, както аз зових, че не вярвам в един Бог. Тогава пророк съм хвали на Бога и каза, о, умър, нека Бог да даде твърди стъпки на прави път. Той сложи ръце си на моите гърди и се моли за мен. И след това аз отидох от пророка с ръце съм. Той влиза в къщата си. И петата традиция, която е известна, преди разказах за малко, накратко, че аз умър. Анас бин Малик каза, че един ден аз умър, вземайки сабия излязъл, по пътя за Бану Зохра един човек се срещна с него. Той питал, че умър, къде отиваш? Аз умър говори, че ще убива на Мухаммад салам, на Узбилла. Той каза, на Мухаммад салам, на Бану Ашим и Бану Зохра ще имаш мир от тя. Тумар каза, че аз мисля, ти си стана саби. Но не го каза, ти не вярваш в религията, първата религия. Той каза, че умър. Да не ти разказвам от когото ти повече се чудваш. Това е да сестра и зет, те са саби. И те отказват от тази религия, на когото ти, на кого ти вярваш. Но която ти вярваш, от тому ти иде. И аз хабаб седеше там. Аз хабаб разказах пред това. Когато слуша на Тумар, той се скрива в къщата. Аз Тумар влиза в къщата. Каза, че вие какво рецитирахте? Какво глас беше, който слушах от вас? Тогава те рецитираха главата Таха. Те казаха, само едно нещо беше, което ние говорихме. Каза, слушах, че ви отказахте от религията си. Аз Тумар каза, че о, умър. Я таси каза, дали мислиш, че истината е в другата религия? И ти искаш да търсиш истина? Дали си мислил? Може би ще има истина на другата религия. Аз Тумар взе и убива на... Започва да бива на свой... Зет. И той също удари на лицето на сестра си, излиза кръв от лицето, тия каза, че умър. Ако в другата религия има истина, ти да свидетелстваш, няма друг Бог освен Бога. И да свидетелстваш, че Мухаммад е пророк на Бога. Когато умър,
умеква и каза, те покажи тази книга, която ви имахте, да рецитирам. Аз Умер знаеше да рецитира. Сестра му каза, ти не си чист и никой не е нечист човек да докосва тази книга. Или измиеш, или да се капеш. Аз Умер изми и след вземайки книга, чел, когато пристигна този стих на главата, наистина съм Бог, няма друг Бог освен мен, и да се молиш пред мен, и да се молиш и да хвалиш на мен. Четайки този стих, казах, къде е Мухаммад? Слушайкият Хабаб, разъртален, той излиза навън и каза, че Умър, ти имаш блага вест, аз желая, че е пророк Сърсърм, Бог да прие молитвата на пророк Сърсърм, той каза. Но Бог Сърсърм помага на Умър бин Хатаб или Умър бин Ашам. Пророк Сърсърм вече бе къща в планина Сафа. Тази къща, аз Умър вървел и влязъл в къщата. На вратата аз там за Талха и пророк Сърсърм на другите последователи бяха. Аз там за гледа на него. Те имат страх от Умър. Това е Умър. Ако той е дошъл с добро намерение да прие исляма и да вярва в пророка, ако има друго намерение, и ние ще убиваме на него. Пророк Сърсърм, той беше и беше получаваше откровение, той излязъл навън, дойде към Умър и взе на него от гърдите, каза, че Умър, дали ти няма да оставиш това, че Бог да ти даде наказание, както Валид бин Могира беше наказание. След това пророк се молим, че о Бог, този Умър, Умър бин Хатаб, о Бог, помагай на религията си срез Умър бин Хатаб. Умър каза, че вие сте пророк на Бога и той е при исляма. И каза, че му е пророк, салаллаху алейхи ва салам, и да излязате за разпространяването на ислям навън. Мамар и Зохри каза, че Умър, ударя към, когато влязъл пророк със сърм, той при исляма, и ударя към, той при 40 хора приеха пред него, мъже и жени, ударя към, това е център, който новия мусульман Аркам, беше неговата къща, беше извън Мека, там мусульмани се събраха и учиха религията и се молиха, това беше един център. Затова Дарул Ислам, и стана известен тази къща. 3 години стана този център. Там скрито се молиха. Пророк салалаху алейхи ва салам имаше събрание там. Когато Умър разиля талано при исляма, тогава навън излязайки излязоха, в традиция пише, аз Умър в този център беше последният човек, който при исляма. В този център мусульманите имаха много сила чрез него. Те излязоха в ръкъм, те проповядваха навън. Така Хазрат Умър са различни традиции има. Там, че на друго място, Сура Хадид, първите стихове, които Хазрат Умър рецитирал в къщата на сестра си, тези стихове, 6-та традиция има. За Умър, както е при исляма. Аз Умър каза един ден, преди да приеме ислям, аз търсих пророка, салалаху алейхи ва салам, че той пристигна в джамия, след него стоих, пророк салалаху алейхи ва салам сура Ар-Рахка рецитирал, аз на Корана и се чудих стиховете, случайки, каза, че той е поет, както курешите казват. Аз Умър каза, когато мислих, انه له له قول رسول كريم بقول شاعر قليل ما تؤمنون
شاعرین قلیل ما تؤمنون رسیتیزر тези стихове на истина тези думи на уважаван пророк те не са некои думи на поет много малко хора вярват то мрказа че то е кахан то е магиосник след това пророк салем рецитирал до края на глава пророк Сърсърм рецитирал и преводе, а не те не са думите на Кахин, много малко вземете съвет, то е откровение от Бога, който повелетели светове. Ако някой казва една дума, лъжейки, а ще ни се хванаме на десна ръка и ще режим главата му и няма никой ще спира нас от него. Аз му каза, че ислям влиза в моето сърце, слушайки тези стихове. Има седма традиция. В Бухари пише тази традиция. Аз Абдулла бин Умар каза, когато Умар казваше, че аз мисля, че така стана и така става. Както той мислеше. Един път Умар седеше при него, един красив човек преминава, мозга, че аз не мисля правилно, или той е в религията на бащите си, или той е кахан. Докарайте на него при мен, те докаруха, извикайки на него при него, той каза, че днес не гледах, че така посрещнах на някой мусульманин, той стана мусульманин. Тумър каза, кълен се имат на Бога, ти ще казваш на мен, че в времето на когато не беше мусульман, аз бях кахин. Тумър каза, че някой бесове докариха, магиосник беше някой един път, в пазара бях, тия дойде, прим бесове дойдеха мен. Тия сестра имаше страх. Тя каза, ти не гледаш на бесове, че не гледаш, те много се очудват. Тумър каза, ти наистина каза. Един път аз спах до идолите. Един човек докарал на малко огне, той коли и някой извика на високия глас. Не слушах по-високо от него, той казваше, о, човек, който излязъл си от граници си, много хубава работа е. Един много добър човек има, който казва, че няма друг Бог, освен Алла. Хората станаха, аз няма да стана, докато да знае, че кой е след това. След това гласно, о, големия враг, това е много хубава работа. Един някой добър човек има, който казва, че няма друг Бог, освен Алла, а стоех. И там, кога казаха, той е пророк. Следва Бухари, ла и ла и ла ла, и ла анта също пише, тази традиция от Бухари. Аз Умар, как приел исляма, в история и в хадисите пишат различните традиции. И най-повече известен, който различните книги има, тази традиция, като Умар вземе кисабия, на узбилля, той излязъл да убива на пророка Сърсърм, по пътя някой каза, че да гледа към къща си, твоя сестра и зет са мусулманин. Тази традиция повече разказват, и има и другите традиции, има, които аз разказах.
чрез тези традиции, които мислиха, тези традиции, които разказах, и кои написаха живота, те много говориха. Ние вярвам тази традиция, за която в сестра и назад, и след това той отиде в Дарвар към. Мислим, тази традиция е истина. Може би да казваме, може би така, че е думар, всичките традиции на своето място са истина. Да резултат на различните места, в сърцето на Умар имаше промени в сърцето си. Имаше промена в неговото сърце. И последната случка това беше, когато той слушал Корана в къщата на сестра и зета си. И той отиде в къщата на пророка Сарасрам, отиде при Ислама. Бог знае истина. Аз умър. Това беше 33 годишен. Той е кабила Бенуади. Той беше глава от Куреш. Той беше посланник на Курешите. Когато прави бед, когато прави прислева, то беше много, имаше много кураж. Мусулманите имаха много помощ с него. Излезеха дарияркам. В джамията храм те се молиха. Това беше последния последовател, който прислева в дарияркам. И 6-та година преби, това мусулманите мъже беха 40. Следващия път, иншалла, ще разказвам. Няколко разказвам, които починали хора, ще водя джаназе. Първо, Ахмад Мухаммад Усман Чукти, синът на Мухаммад Усман Чукти от Йемен беше син. 9 април 2001 година той почина в Египет, 87 годишен беше, инналилай раджин. Ахмад Мухаммад Усман Чукти в Йемен, в Аден той се роди. Мукарам Гулам Сахи Мубалиг отиде в Аден. Чукти Сахиб прави бед, той беше 14 годишен в джамаат Ахмадия. Той работил там дълго време като председател джамаат Ахмадия Йемен. Той служеше докато той починал. До смъртта си той беше председател. Его сватът Сима Мухаммад, дъщеря Мухаммад Ахмад Адни, с нея сватът прави. Той беше последовател Хаджи Мухаммадин Сабделви и последовател Хусейна Бима Сайба. Беше внучка на тях. Чубути Сахиб ника в Раввастана. Той не беше там, но той имаше връзка с център. Той отиде в Раввастана също. Муслим Маудразатарна, той се срещна с Муслим Маудразатарна. На последователи той се срещна там. Чубути за от различните health management, от различните университети в Британия учи. Ливърпул Head Administration, той е свърши мастер. Йемен Central Health Institution, Дин беше. 29 години. На различните пости той работи. Мушрикуста държави, различни държави. Алми, Световен беше, той болен няколко време и той приселил в Египта, че да идва в ЮК. Там никога на него, той стана много болен. След тази болест, 9 април, той отиде при Бога си, той беше муси. Един син Мухаммад Шабути в Америка, доктор, три дъщери, нова си има, внучки има, голяма дъщеря в Йемен, една дъщеря в Германия, Марва Шабути, тръка в ЮК, в МТА, Аля Рабия, тия служи,
Мърва Шибути дъщеря му каза, че рая под кръка на майките, но моя баща беше като майка. Не правих разлика между. То беше като майка. То беше добър морал, много скромен и смирен човек беше. Винаги говореше истина, помагаше на бедните, обичаше на човечество и много хора така писаха на него. И не Ахмади също написаха тези неща. И дълбоко работеше, на време идваше, изпълняваше обещанията си, нафъл намаз се молеше и дължените молитви се пазваше. Тия каза, 2002 година, той хаджлак прави и две майка и баща дама, Сададжимат, Халид Табри Сахиб. Той каза, че той имаше много кураж, много смехваше и гостоприемлив беше. С всеки Ахмади той беше като баща. И когато имаше нужда с джамата, уджоба си харчаше и принтер и фекс машин купуваше от себе си. За бедните много добър човек беше. На всеки беден Ахмади той харчаше. За сираците и видовиси той харчаше. На една фамилия той даваше заем от себе си на една фамилия. 2018 година от един до сана 20 часове той пътувал заради Соди и нападения бяха и гледаха на него. Той много стар беше сана зимат да прави байрам и да се срещне с бедните фамилии, той отиде там. Всичките членове се радваха, когато той отиде там. Следващо динази господин Куреши Закаулла, дъфта джалса Салана, беше каунтент, 9 април. Почина 87 годишни бе, на лиллахи и на лиллахи радиун, Куреши Сахиб, в негото семейство. Ахмадия дойде от баба му и дядо му, Хазрат Хуршид Али Сахиб, Разилата Рано, дойде. Обещани Масия Али Асрасам, когато отиде в Сиалкот, Хуршид Али Сахиб, прави бед, когато беше 16 годишен. Господин Куреши Яна е починала, 5 дъщерия на синима и синът е най-зазнае коренето ЮКЕ е една дъщерия, дъвтър ПС Рава и жена на работник, друга дъщерия има в Манчестър, една е починала дъщерия. Къде 1954 година той започва да служи на джамата като клерк. Асаб Зада Мирза Баширам Сахиб беше награден борд беше. Под него той работил. 58 години повече от Садарен Мин Ахмади Рава. Той служи. Неговия син Хафиз Самшу Зуха каза. Мирза Баширам Сахиб, той служи на него. Мирза Баширам Сахиб, в негото къща той отиваше, един отиде при него. В началото първи ден, Мирза Баширам Сахиб каза, седайте. Аз каза, че как ще мога да седна пред синът на обещан Масия.
че заповед е по-голям от мораля, така той е седна. Много уважаваше. Моя баща мълчаливейки се молеше, спазваше петте молитви, тахаджуд се молеше и даваше данъка закат и служеше на роднините. Някой починаха в нашата къща, с халифата имаше много силна връзка и той питваше ние също да имаме тази връзка. От досвето докарваше на мен към молитвата и казваше, когато халиф казва нещо, винаги да бъдеш готов. На много бедни помагаше, на бедните неговата дъщеря. Амто Салам каза, баща ми, че една Мхале Насира Бадрова даде едно място на Садраниман за да строят джамия. Да, в един месец два пъти свършваше Корана, рестираше Корана. Пет дъщери, един син. Той учи и възпитава на тях. Следващо джанази господин Малик Халик Дат Кенеда. Той почина и 85 годишен беше и на лилла и на лилла аджун. Дядо му, шейх Нурдин Саб Тазир Кадиян беше последовател. Но бещани му сия дядо, моля да отсай. На първия бед той прави бед и стан Ахмади. Дълго време в Крачи, като президател беше на халка в Канада, в Шоба Мал се служеше, спазваше молитви, много добър човек. И много добър човек беше. Данека закат даваше. С халифа той имаше много силна връзка. Аз също гледах, че той много уважаваше на халифа. Той беше първите мусион. Жена и четири сина, четирима синове и три дъщери изостави. Един син в национален амлас, един син служи. Следващо ще разказвам. Мухаммад Салим Сабер, Каркун Зарату Мурема, 27 март. Той почина и беше 77 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Салим Сабер, Ахмадия даде от баща му, Адмия Нур Мухаммад Салим, последовател. На бащания Масия Салим дойде, баща му до Кадиян, Ханджуа. Това село той живеше. 1903 година отива в Кадиян, той прави бед на расе на обитания Масия Али Салату Ислам. 19 май 1962 година той работи в Садрин Мухамдия. 68 година от диван отиде в правит секретари. Третия халиф избира за своя офис. 26 година той стана Моцеб в Мурема. Той 59 години служи на джамата. Той беше муси. И той зет и внук казват. Той се молеше тахаджуд в молитвите. Особено се плаче, ке се молеше. Че другите също гледаха на него и прачиха. Той съветваше на децата си да имат силна връзка с халифа. В офиса на време отиваше и напомагаше на всички члени на джамата. И решаваше проблемите на хора, починявайки на халиф. Винаги рецитираше друд, помагаше скрито на бедните. Имаше много хубави атрибути. Следващо ще разказвам госпожа Наима Латиф. Тия жена Сабзада Меди Латиф. Жена беше 10 март тия почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. И Маша и Сайбзада Меди Латиф беше внук на Сайбзада Абдул Латиф Шахид Сайб.
1969 година мастър прави от ботани в Пешавар университет и в ботани департамент и започва работата. До 79 година тя беше там. До 70 година третия халиф в Нусра Джахан тя даде своя живот. Тя и малкия Саид Малик, малкия брат, отидоха в Нигерия. 75 години, 75 година те бяха там. И арби тича тия беше принципал на един колледж. 75 година за Америка тия отиде. Тук в Ботани департамент, Университет в Мадагаскар. Там тия работи. Там тия отиде Мериленд. Мериленд. В Лежина тия служи. Найпсът като заместен съда Лежина Америка тия служи. Вашингтон тия работи с много обичаше. Имаше болка за другите. Тия беше мусия. И мъж и четирима братия, две сестри ти остави, няма син да потомство. Един брат е най-бъмир Америка и един работи в Даркоза. Следващото ще разказвам София Бегам, жена Мохамед Шериф, Канада. Тя почина на 11 март 80 годишен беше Нелилахи Налехи Раджиун. Молвич Разен Сайб. Мисионер в Пешавар беше голяма дъщери на него. Съдържана беше в Вакент. Мъжи в 90-та година почина в един катастрофа. Тя възпитава на децата си след смъртта на мъжа й. Спазваше молитвите си, молеше тахаджуд. Много добра жена беше. Помагаше на бедните. Тя прави васият. На една трета тя прави. Четири дъщери, четири, един син, те деца са служили на джамата. Нека Бог на всички те починали да проги пощава и да увеличава техните места в рая. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر